За да получим пълната подкрепа на предците, за да получим силата на рода, е добре да си спомняме, да почитаме, да поминаваме близките ни и роднините, които са се отпътували от нашия свят. За съжаление, в това забързано ежедневие е трудно да го направим. Сега ще ви кажа един ритуал, който е доста лесен и който може да ви помогне да помените някой близък, любим ваш човек, който сте загубили. В много анимистични общества, в много езотерични и магически школи, и според шаманските традиции се приема, че птиците са проводник между света на живите и света на мъртвите. Приема се, че според някои учения душата на починалия се вселява за известно време в птица и ни изпраща някакви послания. Как можем да направим този ритуал за връзка с някой близък на нас човек, който се е тръгнал от тук? Вземаме хляб, натрушаваме го наситно, може и да е някакво просо, храна за птици просто. Подръжте ги близо до сърцето, кажете името на починалия човек, споменете го с добро, кажете му, че ви липсва. Може дори да зададете и въпрос и ги хвърлете тези зърна на птиците. Те ще ги отнесат където трябва. Ако достатъчно са ви отворени сетивата към финния свят, ако достатъчно ви е отворена душата, в един момент може дори да получите отговор на този въпрос, който сте задали, умеейки да разчитате символите, които Вселената ни изпраща ежедневно, ежесекундно. Изключително простичко нещо, което е много ефикасно и дълбоко работещо на ниво подсъзнание, защото ума е прекалено рационален. Той не може да го разбере. Самия акт на това действие, което правим, докато астралния план, там където работят чувствата и емоциите, там е подсъзнанието. И това действие се възприема. Това нещо може да ни помогне много бързо и лесно да прекъснем връзката, да намалим тъгата на някой наскоро починал много близък на наш човек. Така че пробвайте, поменете близките, поменете роднините, които не може да посетите, и чакайте посланието, което биха могли да ви изпратят. Отворете се душите, обичайте се и бъдете хармонични.